А, пиква, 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 давай. Доста от вас ме питаха, ще игра ли някога с монстъра и гризат с танкове? Ами днес ще имаме възможността да се насладим на играта War Thunder. Като в играта има над 2000 танка, самолети, кораби и каквото се сетите за битка. Като някои от танковете дори датират от 1920 година. Абе, изключително голяма колекция. Абе, ако искате готина война, със сигурност ще я получите. Също така, ако до сега не сте я играли или искате да получите първоначални бонуси, може да използвате линкът, който ще бъде долу в описанието. Играта е напълно безплатна и може да играете на компютър, PlayStation или Xbox. А сега, без повече приказки, давайте да започваме. Коя база? На C предполагам. Не, това е тази тежък танк, такива на 7. Тук съм само аз и моя Сашко. Оле, Васе, проблем имаш. Бавен съм. Заради хризантемата те е пуснал с танкове на ниво на хризантема. Това е много по-низко. Ау! Моля да счупа това. А, мога. Абе, убивай го той до тебе. Чакай. Бути се върти бавно, така че внимай. Да, знам, усетих, че се върти бавно. Танка ти мога да голям шот, сигурен съм. Къде е той? Той да не умря? Не, умрява! Ако ми дойде от дясно. И от двете страни имам се струва, че тук ще дойде, защото е по-безопасно от за него. Просто надявай се да не ти влезе, защото ще ваншот на най-вероятно, защото е много по-висок танк. Ето го, давай! Уби го! Право се! Казах ти, че ще ги ваншотнеш. Така! И сега как да мръдна? Педала за яда. Еми, ще чупи ти го, поправи си го. Паркирай се и го поправи. Чакай да... А ти се паркира така, че да мога да те видят, ако те пикна. Право на теб. А ти да не мога да се защитиш. Това беше случайно, но прекрасно. Колкото по-дебело е едно уръдие, толкова повече да ми ще кара. Това дебело... Ооо, дебел съм. Ето идва. Онзи ще дойде всеки момент. Чакай. Не, да го пиква, че той е по-точен от тебе, ти си скрив от уръдие. Филе, какво ти казах, бе? Шмукандрис! Не мога да мръдна! Няма да мръднеш та! Чакай! Давай! Хайде! Оле, не ти губи пак! Ууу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 ooo Що трябва да имам танковете да са винаги най-добри за новаци като тебе? Монстре, искаме едно в едно с тебе. Няма шанс. Тос пък ще те пръсна. Ей, там имаше човек! Сега ще отида да го пръсна. 3, 2, 1. Не си насочи уредето. Добре. Как си кажеш този хеликоптер, имаше си... В GTA, нали? Не бе, не в GTA, това е руски военен хеликоптер, ама не може да... Оцениха те! Опа! Моля, стрелна! Защото... А, не, ето тото е. Ета, маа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 а Оня буквално чакали за хеликоптери. Той е с анти... Да. Ер. И леко настрани си завърти танка. Давай! Бак губи! А не, не го уби толкова. Не го оцели добре. Мале, счупи сградата! Василе, този танк в дъното го стреля. Чакай малко. Айде, това те карточ отзаде. Лелей! Еми добре се представих! 2 кило! Това всъщност за тебе не беше зле. 3 hours later. Чакаме, той още не е мръднал. Ти си презареждай. Не, внимание го това. Това няма да поеме демич от моят голан шот, защото е с хилов танк. Вот! Добре, стрелна. Давай. Чакай, не е готово. Добре. Магла е да стрелям ли? Не, там със сигурност. Си стреля по-наниско. Ще го целиш купува така. Ето един ще се покаже. Гледай надясно, наляво, така. Хил асист! Сега ще се покаже. Ето го. Иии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 ii Ще ни го стреля, не го стреля, страната му е слабото място, виж как те пробиха тебе. Що го стреляш на възможно най-бронираното място, където мога да намериш? Избеше ми зелено! Виж го този джуджунката. Оле, какъв е мале, прича от Междузвездни войни.
отивай към центъра на града, не карай в... отстрани, защото така ще изкампи някой танк дестройер и ще размажа. Колкото знам в реалния живот, то танкът се е завъртял веднъж, купува настрани и е паднал на страната си. А, моля, да минам ли по-напред? Май не. Сега ще идват един по един. Прецени хубаво от другата страна на колелото, брат. Малко тука. по-вясно, а така, ето там ще тръгат. Не мисля, че ще лаша. Ето го, дай! Ии, спусвам. Тук. Опа! Браво, уно! Браво. Ето, сега, първи чак, кил! Презареждаш много бавно. Да, ще се върна назад, малко. Защото тя ако те пикна, че ти го набият в... О, виж отстрани, наляво, отляво ще мога да стреляш. Да, видях, чакай само да заради. И да се завърти най-вече. О, виждаш го, прицели го хубаво. Не го виждам. По-нагоре прицели. Настрелна? Не, по-нагоре, чакай, виж го, разгледай, мърдай си мишката в кръгче, за да видиш дали ще се светне. Скри се. Не, то е зад хребичето е. Еми, отивай към тяхната база направо и ги къмпира на базата. От тука надясно. Няма значение, не мисля, че някой ще те пикне без да бъде наказан, така че не мисля, че е опасно. Ето, показва се, не на картата пред тебе. Не го виждам. По-нагоре. Да стрелна. Чакай, не бе, прицелвай, мърдай си плющчето, за да го разгледаш дали се вижда някъде. Не се. А, така, точно така се прави. Добре, давай продължай напред. Няма да го видиш, защото е много надалече. Ето тия са затъгала, като пикнеш и ще го убиеш. Ама аз ходя право към смъртта. Да отивай към смъртта, бе, без това по-добре да умреш и да направиш демич, колкото да не правиш нищо. Чакай! Този е зад къщата. Ето той идва пред тебе, давай, прицели го хубаво. Опа! Добре! Добре, не го прицели хубаво, ама го уби пак. Еми, ето, видях, мръдна! Вляво се показаха двама вече. Да, този го виждаш. Опа! Мале, направо ви късаш тази игра. Виж какво стана, като играеш с тиари вече, които са на твоето ниво. Е, там горе. Убиха го. Добре. Така. Недостатъка на твоя танк е, че е много бавен и че... Да, се виждам. И че зарежда дълго. Оп, това го виждам. Ай! Не се поправи. Този трябва да го убиеш задължително. А той се скри. Дай, мога го сели, ще го убиеш спокойно. Давай. Дай, прицели го, бе. Е, не мога. А то ти е щупено това оръдието. Поправи се. Чакай. Не мога да пусна димки. Нямаш димки. Стой! Дави си бродието, няма стой, давай, поправи си. Даде! Ето, поправям. Чай направо и екипажа да вдигна. То там да го про... Сега, не, далеч. Сега те мина, е сега те пипам. Опа! Ойде! Четвърти! Шадла става професионален танкист. Ау! Чакай, че ме... пробват. Ти можеш да смело да отиваш напред, защото танкът им вече е свършил, защото ги размазахте. Мога да отидеш даже да се самоубиеш за кил. Чакай, не искам да умирам. Искам една игра да спечеля като истински шампион. Ох! Си не, това беше много голяма. Да ми продължай напред да се скриеш за това. Чакай, тук виждам някой. Реждаш 20 години, братле, няма да го убиеш, защото ще скрие 25 години като... Ох! Скри се. И не си показвай страната на купола, защото е лесна за пробиване. Ауч! Давай, той го убиваш. Ей, сега къде заредиш. А, той я поправя! И това беше перфектният момент да стрелна, но аз и бързите ми реакции казахме друго. Аре! А, моля! Бе, ти реакциите ти как, да каква виж... Беше зелено! Беше зелено и после стана бяло и ти тогава стрелна. Опа! Той се движеше назад, затова беше зелено. Еми, джиджи! Мачкай! Добре, това не беше ужасна битка, това в интересна истината беше окей. Хайде, let's go за следваща игра и победа! И тъй, ето тази база и да отиваме. Същия път, пресечете. Гледай улицата със сигурност, включите се, че стреляте отстрани! Василе, стреляте! Бе, брат, погледни го, бе! Завърти си скапания купол! Василе! Какво като ме стреля, бе, брат? Стига си ремал! Абе, уби го, бе, завърти го и го уби! Далече! Не, далече! Страната. Не стрелнах. Щупи ти уръдието или търъти. Разкарай се, бе! О, давай! Ае, махай се, лека! Кефи ме как доцепна на червеното, ама пак го уби. Не, на зеленото беше. Ха, маха! Ви видяхте къде го стреляш. А, мога да пусна самолет, докато се репервам. На това място, сериозен ли си? Разбира се! А! Уби самолета. Оле-ле. Пърсън имаме ли? Имаш, ама стреляй пред него. А, там.
Не с него, пред него. Ела бе! Май го свалям! Не, мисля, че ти стигат изстрелите до него. Зад него пара, по-напред, по-напред, по-напред. Давай танковете на земята, това не го. А, перфектен. Този точно за теб отива между друго. Забий се, забий се в него. Стана бариком! Уби го! Браво! Мале, той ти е шибал танка, докато ти си го стрелял със самолета. Ето го виждаш, давай. Право в газа. А! Защо презареди? Не знам, накараме! Това горе малко. Не ми дава! Какво става? Как не ти да? Давай. Аре! Лягай! Пръскаме! Ама те и нас ти пръскат, като гледам. Давай смело напред, имаш броня. Така има хора, давай си. Кажи си го стрели, вече до цели. Да бе, знам, чакай. Повреден ми е! Не мога да мръдна. Айде, един умря! Бронята по-дъгъл. Завърти на другата страна. Нямам преди така, да не ти се вижда предицата, само храната не е по-дъгъл. Не мога да... Стрелна! You have been destroyed. Качинг! Ами ще умрем от студ. Ай, ще умрем от студ. Абе, що моите всичките са на другото, бе? Нищо, това означава повече храна за теб. Аха! Преправо в него прицели хубаво. Давай! Добре, убивай. Мъртъв! Сам внимай, скри се зад жълтата сграда. Това правя! Давай, прицелвай. Ей! Трябва по-бързо да реагираш, ако беше изстрелял, той щеше да... Всъщност, а, той те уби този дето, тук те капиш отстрани. Да. Василе, пред тебе има, пред тебе има! Това е самолет, не бе. Самолет. Не самолет, има танк. Буквално зад хребет ще има танк. Да, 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 видях, видях. Дай леко вляво. Изстреля? Е, това го убива в мен. Да, но не го убие. Той го уби. Май. Дай, вземи му кила. Критикал. Добре, хедшота на двама от екипажа. Готово! Браво, напред има още, давай напред, директ. Тука не е ли добре ние да седим под хребета? Не, защото ти превзеха цялата игра, трябва да вземеш бед. Ако завъртиш наляво, ще видиш враг по лесно. Аре де! Зареди двойка, двойка, двойка! Страната, браво! А! Няма. Давай, заредил си, стреляй. Опа! Е, ози зад тебе, не, боли видя. Да, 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 видях, видях, видях. Чакай. Чакай. По-нагоре. Не, счупиха ми го! Епа, само уръдето ти чупат. Пак я счуп? По-нагоре. Давай. Хо-хо-хо! Чай да... За тебе. Не си показвай газа, не си показвай газа! Брат, тия, шо всички те въртат така, бе? Вигилия срам малко. Дай сега директно напред, като можеш. Напред, напред, напред. Е, ти той ти чупа верига. Ай, не мога да завъртя нищо! Помощ! Помощ! Господи, помогни! Е, добре, се справи. И така, до тук ще приключваме с играта. Надявам се да сте доволни. От доста време искахте да гледате игра с танкове. Пак ви напомням, ако изтеглите играта от линка долу в описанието, получавате бонус пакет. И то не е малък, а голям. Който включва танкове, декали, бустове и много още. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!